Така, официално пълен обрат с оставката на Кирил Петков. Първо, естествено, искам да кажа добър вечер на всички. Явно си е подал оставката само в Google Docs, като трябва да се дадат документи в парламента, всичко ще изчезне. Избазика се човека, но както знаете, този канал не е за българската политика, но ако все пак ви интересува и ще ви е интересно, мога да напишете коментари, мога да развием и българска политика, но няма никакъв мир. Израел атакува Хизбула, Ливан съобщи за убити и ранени цивилни. Путин пък от другата страна проговори за предложенията за мир с Украйна. Те са абсолютно противоречиви. Санкциите няма да окажат въздействие върху Русия. Първо започваме с изказването на Путин. Само ще ви помоля да харесаме видеото и да споделите с някой ваш приятел. И естествено за тези, които не са абонирали за канала, нека да го направят. Да, днеска е много късна емисия, но правя видеа, симпатяги, новини, когато имам време, съжалявам, нямам такава голяма аудитория, за да мога да отделям, нали, малко по... да стане канала малко по-сериозен, но пък малко по малко след време ще изградим това. Ще го постигнем. Да се надявам. Руският президент Владимир Путин заяви, че има предпоставки за бюджетен натиск върху Русия поради увеличените разходи за отбрана, които подхраняват инфлацията, и страната е готова да намали военните разходи в дългосрочен план, предаха от Reuters. Путин заяви, че предложенията на Русия и Украйна за установяване на мир са абсолютно противоречиви. Но допълни, че това не е изненада. Той уточни, че двете страни обсъждат следващ кръг преговори, евентуално в Истанбул, но детайлите не са уточнени. Ще ям, вика, баклава, ще пие един чай, вика, и ще им тегля един, да. Що се отнася до меморандумите, които като се очакваше, нищо изненадващо не се случи. Това са две абсолютно противоречиви предложения, каза той в изказване пред репортери в белоруската столица Минск, където участва на среща на върха на Евразийския икономически съюз, предах от Reuters. Медията, руският държавен глава заяви, че има големи различия между двете страни. Що се отнася до направените предложения по време на предишните преговори, но така изрази надежда, че продължаването на диалога ще помогне за намаляването на тези различия. Путин заяви пред репортери в белоруската столица Минск, че преговарящи от двете страни са в постоянен контакт. Русия е готова да върне телата на още 3000 украински военно служащи в ковчег, за съжаление, каза той. Групата на производителите на петрол ОПЕК+, сред които и Русия, прогнозира, че световното търсене на суровините ще расте, особено през летните месеци. Това каза Владимир Путин. Обемите на петрол и нефтопродукти, консумирани в световен мащаб, нарастват поради растежа на самата икономика. Няма как да избягаме от това. Обемите растат, но производството се увеличава само до степента, за която сме се договорили в рамките на ОПЕК+. Нали, производството е изчистено, да отговори на нарастващото търсене, отбеляза руския президент. Путин коментира и плановете на Европа да затегне санкциите срещу Русия, включително намаляване на тавана на цената за руския петрол от 60 на $45 за барел. Колкото повече санкции, толкова по-зле за тези, които ги въвеждат, каза Путин. Добавяйки, че е невъзможно да спре руския петрол и че санкциите няма да окажат значително въздействие върху Русия. Междувременно руския вице-президент Александър Новак заяви, че 8-те водещи страни от ОПЕК+, които се съгласиха допълнително да увеличат добивите през юли, Саудитска Арабия, Русия, Ирак, Обединените арабски емирства, Кувейт, Казахстан, Алжир и Оман, може да обсъдят по-нататъчно повишаване на производството по време на онлайн срещата си на 6 юли. Сега към войната между Иран и Израел. Израел официално атакува Хизбула, Ливан съобщи за убити и ранени цивилни. Извинявам се. Докато има нужда от напитка. Тези ги наричам бомби. Бомбата на Франция. Бразиере сервис колд. Докато светът се надява напрежението в региона на Близкия изток да спадне след постигането така на крехко примирие, мога да кажа, между Израел и Иран, израелските сили поразиха Южен Ливан, както и се очаква. Мишена е бил обект на Хизбула, едно от най-мощните ирански проксита, което през 2024 година обаче беше почти напълно обезглавено от израелската армия. Целта на удара от 27 юни е била разположена близо до замъка Бофорт в ливанската провинция Набатие, Набашаки.
израелски сили за отбрана на Цахал твърдят, че са поразили команден център, използван за координиране на огневените и отбранителните системи на Хизбула. Обекта е бил атакуван от израелската армия и преди. Сега военните са засекли опити за възстановяване на съоръжението и това е предизвикало удара. В социалните мрежи бяха разпространени кадри, показващи атаките на Израел по Южен Ливан. Те са потвърдени от Ал Джазира, тази голяма телевизия, знаете. На тях се вижда как от хълма, където израелските самолети са поразили целта, се издигат големи облаци дим. Ливан обяви данни за жертви и 20 ранени. Ливанското министерство на здравеопазването съобщава, че една жена е загинала, други 13 са били ранени при израелски удари. Информацията гласи, че става въпрос за атака по апартамент в Набатия, Южен Ливан. Преди няколко седмици Израел обвиниха Иран, че атакуват Тел Авив, нали, жителни и такова. Сега пък явно те си връщат. 7 други са пострадали в покрайните на града, което към момента прави общия брой на ранените 20. По-рано ливанските медии съобщиха, че израелски дрон е нанесъл удар по апартамент в Набатия. Все още не е ясно дали инцидентът е част от вълната от удари, обявена по-рано от Цахал. Така че следим случая. Тръмп каза при какви условия ще бомбардира отново Иран, пак като едно предупреждение така праща. Разкри при какви обстоятелства би бомбардирал Иран отново. Журналистка му зададе въпроса: ако разузнавателните доклади заключат, че Иран може да обогатява уран до ниво, което го притеснява, дали би обмислил отново да бомбардира страната? Разбира се, без съмнение. Абсолютно. Така отговори Тръмп. Иран няма да стане ядрена държава. На срещата на върха в Хага Тръмп каза, че войната е свършила и Иран няма да стане ядрена държава. Може би в бъдеще ще искат, но мисля, Марко, искаш ли да им отговорим, да подготвим споразумение, добави Тръмп. Американският държавен секретар на САЩ Марко Рубио заяви, че Съединените щати искат да са в мирни отношения с всяка държава на света. Така политическото ръководство на САЩ даде да се разбере, че за сега не мисли за нова официална сделка за иранската ядрена програма. Сега пък искам да ви пусна едно видео симпатия, което така доста обиколи Телеграм. На фона на тези новини, поредното видео записано от руски войник. В него войникът разказва какви смели командири били пратени да командват звеното му. Един е избягал с списъци, като видял украински дрон, вторият седял в тила и не смеял дори да излезе да пуши извън бункера си. А третия уж казвал, че е десантчик, не знам какво означава, но също не излизал от окопа. Пускам ви видеото веднага. Ну вот хочу немножечко повозмущаться, то есть как бы, да, и свое мнение по вот этому поводу выразить. Вот сколько уже было обращений, сколько было жалоб, сколько было писанины, сколько доказательств. И вот этой банде все нипочем. И вот у меня в башке не улаживается, кто их покрывает, зачем их покрывают. Ну зачем, это понятное дело, то есть, да. Вот. Просто логика отсутствует. Ну, в моем понимании, когда ведется боевые действия, война идет, то есть, да, в командование ставят боевых людей с духом, ну, чтобы было, то есть, как бы, да, чтобы не трусы были как-то с пониманием боевых. В нашем же случае, блядь, одного поставили, был Чижов, трус это, то есть, как бы, попытался прийти на позицию, увидел хохлядскую птичку, визжал в окопе, блядь, как баба. Вот. Стрельников этот, блядь, засланный хуй, извиняйте, что так говорю, то есть, как бы, да, это вообще просто, я трусливее человека не видел, то есть, как бы, блядь, находился в тылу, боялся днем выйти из блиндажа, чтобы покурить, то есть, как крыса выбегал, вот так быстро-быстро покурит и убегает, то есть, как бы, да. Вот, вроде как за оскола сказали, то есть, как бы, боевой, он сам себя там называл, то есть, как бы, штурмовиком. В итоге штурмовик этот сдулся, то есть, как бы, да, сидя в блиндаже, то есть, как бы, на передок не вышел ни разу, то есть, как бы, блядь. И вот где логика, где, ну, понимание, кто, как, зачем во время боевых действий должны ответственные, боевые, понимающие люди быть. У нас же понаставили трусов, пьяниц и ссыкунов. Поредният наемник, който воюва за Русия, украинските военни са пленили пореден китайски наемник, воюва в редовете на руските сили, този път в турецкото направление. Това съобщи телеграм каналът на Николаевски Ване, който публикува подробности от разпита на пленника. Според канала, името на задържания е Уанг Ву. Той е от град Бенго в китайската провинция Анхую. Той е на 24 години и е служил в 102 полк на
50-та дивизия на руските въоръжени сили с позивна Сабя. Ако си мислиш, че си измислям името Анхуй, напишете в това Анхуе на това и то ще ви излезе. По-рано той дори се появил в едно от пропагандните видеа, показващи и други чуждестранни наемници в този полк. По думите му, повече от тях вече са загинали, някои веднага, други от раните си. Според Ланг той е отишъл в Русия, за да спечели пари за родителите си. Подписал е договор с Руското военно министерство, разчитайки, че ще бъде изпратен в тила, а не на фронтовата линия. Но почти веднага след подписването на документи се е озовал на фронтовата линия в Донбас. Той каза, че не иска да се бие. Казва, че се чувства измамен, защото руснаците му взели документите и телефона и го изпратили като животно в атака пред Торецк. Смятай за какво става въпрос. Пленникът твърди, че Китай не искал неговите граждани да подписват договори с военното министерство на Русия, защото Пекин искал мир. Той съжалява, че е подписал договор и моли да бъде разменен за пленен украински войник, за да се прибере от дома. Да те убият докато караш колело или качваш пациент в линейка. Руските дронове сеят смърт за украинците. Руските атаки с дронове с малък обсек са се превърнали в една от най-смъртоносните заплахи за цивилното украинско население в районите на фронтовата линия. Това става ясно от нов бюлетин на мисията на ООН за наблюдение на правата на човека в Украина. Докладът смъртоносни дронове подчертава нарастващо използване на безпилотните машини тип FPV с наблюдение в реално време от руските сили и тяхното опустошително въздействие. Над 3000 убити и ранени украинци, явно на тях телата им ще бъдат предадени. В периода от февруари, естествено 22, когато Владимир Путин започна пълномощната си военна атака до април 25 са убити най-малко 395 души, а 2635 са ранени след атаки с такъв тип дронове, гласят данните на... Даже според мен ми се струва доста малко. В бюлетина са документирани нападенията, при които операторите на дрона или просто не пишат цифрите както трябва. В бюлетините са документирани нападенията, при които операторите на дронове умишлено са се прицелвали към цивилни граждани, извършващи ежедневни дейности, шофиращи лични автомобили, каращи велосипеди, разхождащи се на открито или евакуиращи други хора в ясно обозначени линейки. Въпреки че по-отделно са по-малко разрушителни от артилерията или ракетите, самия мащаб и нарастващата честота на атаките с дронове с малък обсек ги превърнаха в едно от най-смъртоносните оръжия в Украина, казва Даниел Бел, който е ръководител на мисията. Над 3000 цивилни жертви, убити и пострадали и непрестанната честота на тези атаки не само причини огромно човешко страдание, но и насъди страх, сериозни нарушения, ежедневният живот и така усъкати достъпа до основни услуги в няколко фронтови общности, допълни той. Мисията за наблюдение е документирала, проверила и анализирала, че в горе посочения период от общо 3300 цивилни жертви, убити и ранени след руско нападение с FPV дронове, изследователите са посетили на място райони с много висок риск, включително южния град Херсон, Золочев в Харковска област и други места на фронтовата линия. Интервюирали са оцелели и свидетели на нападенията с дронове, медицински персонал, хуманитарни работници, за да оценят пълното въздействие на тези удари върху живота на цивилното население. Жертвите нарастват рязко. Жертвите нарастват рязко от края на 23-та и началото на 24-та година, като през юли 24-та броят им внезапно се удвоява. През април е регистриран най-смъртоносния месец. 42 убити, 283 ранени цивилни граждани. Ударите с безпилотни самолети продължават през май и юни. На 23 юни пък 65 годишен шофьор е убит в Константиновка, Донецка област, когато дрон удря микробус в Харковска област. 58 годишен доброволец е убит на 22 май, когато дрон пуска боеприпас на балкона на жилище. На 20 май 6 цивилни са ранени, когато безпилотен летателен апарат поразява автобус в Херсонска област. По-голяма част от жертвите, 89% са на територията, контролирана от украинското правителство. ООН твърди в доклада си, цитиран от Киев Индепендент, че тези нападения нарушават международното хуманитарно право, особено принципите на разграничаване и предпазливост и в някои случаи могат да представляват военни престъпления. Благодаря много.
да се надявам да сте натиснали палец нагоре си пътя и за тези, които не са абонирали, моля да го направят.